Здравейте хора и добре дошли отново в моят канал. Днес ви взимам с мен на снимки, но какви ще бъдат тези снимки ще ви разкажа малко по-късно, тъй като както винаги в момента закъснявам и таксито ме чака долу. Така че, хайде, тръгваме и ви взимам с мен. Ви хора, в таксито сме. За да видите как съм облечена, удобно. Много е важно, когато ходите на снимки, да сте облечени удобно, защото трябва да ви е максимално комфортно. А повече за снимките, които ще снимаме днес. Значи свързаха се с мен. Adidas. И ще правим едно много яко видео за тяхната нова кампания. Ще ви я сложа някъде ето тук да я видите. Така че отиваме да запишем един voice-over първо, после имаме две локации, на които ще снимаме, така че смятам, че ще ви е интересно. Аз съм Веселка Маринова и съм плюс сайз модел. Много хора смятаха, че не изглеждам като модел, но аз им показах, че грешат. Моята сила е вътре в мен. Научих се... Направо ни отвя. Ами хора, вкъщи съм. И вече прилечвам на изтърбушена, измъчена. Просто имахме супер дълъг ден, но много съм щастлива за което, защото снимките минаха просто прекрасно. Смятам, че свършихме много добра работа и се получиха просто много добри кадри и страхотно видео, което вие ще гледате. Аз ще кача това видео, когато излезне самата кампания с мен. Така че ще ви оставя линк по-долу, за да гледате. Относно снимките, които бяха днес, искам да кажа, че съм изключително доволна и много щастлива за това, че такава голяма марка като Adidas и то спортна марка застава зад нещо толкова важно, а именно body positive и каузата, за която се боря аз, за което за мен означава изключително много. Даже в момента ми става емоционално, защото просто някакси толкова криво разбрана оставам аз и толкова криво разбрани остават всички хора, които имат някакъв бък или са с, както в моят случай, с ненормално тегло, че просто трябва да започнем да работим на тази, към тази стъпка и да правим нещата, за да го променим. Трябва да започнем да работим за промяната, защото хора, важно е да сме щастливи и да се харесваме и да се чувстваме добре в кожата си.
Да, като пълни, ние също спортуваме, но дори да искаш да спортуваш, хората не ти позволяват и отново си отритнат. Затова, хора, бъдете просто по-добри. Взех ви с мен на това преживяване, първо за да ви покажа, че наистина чудесата се случват. И дори и такава голяма марка застава зад тези каузи, които стават все по-популярни, а именно body positive и любовта към себе си. И да ви покажа, че мечтите наистина се сбъдват. Аз само съм си мечтала да работя с фирми на такъв левел и ето, това наистина стана реалност. Така че, щом аз мога, можете и вие. А до всички мои плюс сайз момичета, аз съм с вас. Имате любовта ми и знам, че и аз имам вашата.